Това са централните новини на 15 декември. Добър вечер, аз съм Петя Стефанова. Добър вечер и от мен, Атанас Атанасов. Започваме с акцентите от вторник. Реформаторският блок остава в управлението. Партията на Радан Кънев в опозиция. Лидерът й призова Борисов да състави ново правителство в рамките на този парламент. Чакаме линейка до 8 минути, а в спешните отделения до 2 часа. Какво се променя с новите правила? Протести посрещнаха турския премиер Ахмед Давутоглу. Какво си каза с българския си колега Бойко Борисов? Водещите спортни новини представят днес Светлин Йочев. Добър вечер. Добър вечер. А-група може и да не завърши. Тази мрачна прогноза направи в студиото на Спорт 7 Георги Иванов Гонзо. Спортният директор на Левски отговори и на нападките на собственика на Лудогорец Кирил Домусчиев с думите: "Крадеца вика, дръжте крадеца". Шефът на сините не пропусна също Гриша Ганчев и Делян Пеевски, но всичко най-интересно от едночасовото гостуване на Георги Иванов в нашото студио и още новини ще научите в спортната ни емисия. Благодаря на Светлин Йочев. Спортните ни новини започват в 19:15. Какво ще е времето утре, ще разберем сега от Божана Филипова. Добър вечер. Добър вечер, Наско. Утре ще е облачно, ветровито и студено. В Северна България ще прехвърча сняг, по пътните настилки ще се образуват поледици. Дъжд ще превалява в южните и в източните части. Както казах вече, ще е по-студено от днес, като североизточния вятър ще засилва усещането за студ. Спиране на валежите очакваме в четвъртък. Благодаря на Божана Филипова. Подробната прогноза за времето е веднага след спортните ни новини. Водещата тема днес – реформаторския блок остава във властта заедно със своите министри. Това решиха 5 партии, съставящи блока след 3-часово инфарктно заседание. Лидерът на ДСБ Радан Кънев напусна срещата и от парламента призова Бойко Борисов да подаде оставка и да състави ново правителство заедно с реформаторския блок в рамките на така сформираното Народно събрание. Събитията проследи Гергана Венкова. От нея очаквам обобщението. Добър вечер, Гери. Добър вечер. Формулата на управлението определено става по-сложна. Реформаторския блок за сега остават във властта и така предупреждението на премиера Бойко Борисов, че ако излязат от нея ще се стигне до предсрочни избори, не се сбъдва. В същото време една от формациите в реформаторския блок, ДСБ, остава в опозиция, но нейн министър ще бъде в кабинета. 5 партии в реформаторския блок умуваха 3 часа дали да останат във властта или да я напуснат. Ще прочетем едно изявление и няма да отговаряме на въпрос. В 3 точки лидерите на формациите без ДСБ декларираха решението си. Реформаторския блок потвърждава участието си в управляващата коалиция. ДСБ запазва вече изразената си позиция. Лидерът на ДСБ Радан Кънев напусна по-рано заседанието. По-късно в парламента той обясни, че е предложил на колегите си единно да поискат оставката на правителството на Бойко Борисов. Да се сформира нов кабинет в рамките на настоящия парламент. А това беше отхвърлено, не единодушно, но отхвърлено от колегите от реформаторския блок и от тук нататък ние не виждаме вариант, при който да променяме позицията си. В общата си декларация останалите формации заявяват, че са обезпокоени от разминаването в позициите си с ГЕРБ по теми като съдебна реформа и антикорупционно законодателство. Но смятаме, че и самата коалиция с Кърца не функционира гладко. Говоря за голямата коалиция. И поради това искаме да актуализираме това коалиционно споразумение, след като направим оценка на работата си до момента. Реформаторите подкрепят и министрите си в кабинета. Вярвам в разума на моите колеги. Мисля, че ние винаги сме били едни от най-големите поддръжници на запазването на блока и той да продължи по начина, по който е работил до момента. Излизането от властта, от упражняването на властта в името на едни реформи, за които Гражданския съвет 2 години работи, няма да е най-доброто нещо, защото тък му се направил 5 законопроекта, както е при нашето министерство, и след това какво се случва с тях, ако дойдат нови идеи за нови законопроекти. Така, партията на Радан Кънев остава в опозиция, но няма да напускат групата на реформаторите в парламента. Опозиция с министри, това ли сте, господин Кънев? Не, ние нямаме министри. Така. Радан Кънев пророкува, че още през лятото на следващата година целият реформаторски блок ще бъде в опозиция.
Реформаторите все още не са поискали среща с партньорите си от ГЕРБ, на която да представят искането си за предоговаряне на коалиционното споразумение. Това каза в кулоарите на парламента председателят на групата на ГЕРБ Цветан Цветанов. Той определи искането на Радан Кънев за съставяне на нов кабинет като несъстоятелно. Докато има членове на ДСБ в изпълнителната власт, аз не бих приел тезата, че ДСБ е опозиция. Защото това е несериозно, а и такова явление поне до днес в България не е имало. Когато сме направили взаимните компромиси, за да направим стабилно правителство, да можем действително да стабилизираме държавата и да правим политики, които да са полезни за обществото, аз не смятам, че в един момент, когато решиш да кажеш аз съм до тук, да излезеш и да си тръгнеш. Очаква се премиерът Бойко Борисов да представи пред Народното събрание номинацията си за нов правосъден министър за наследник на подалия оставка Христо Иванов. В сряда пък парламентът трябва да разгледа окончателно поправките в Конституцията. Информация на Гергана Венкова. Благодаря ти. 3 протеста в столицата ден преди последното трето гласуване в парламента на промените в Конституцията. Пред Съдебната палата в столицата се събират протестиращи, за да подкрепят независимостта на съда. Към тях по-късно ще се присъединят протестиращи природозащитници. Репортерът ни Миглена Георгиева е при протестиращите. Здравей, Миглена. Добър вечер, Наско. Да, аз съм тук пред Съдебната палата, където точно в 18:30 започна и митинга, който в момента върви. Тук операторът Росен Даков ви показва и картина от хората, които са се събрали. Аз ще ви кажа, че тези, които и тази вечер за поредна поред излизат по улиците, за да искат държавата, в която живеем, че не е държавата, която искаме да оставим децата си. Хората тук настояват за 7 основни ключови реформи. Първата е без методическо ръководство на главният прокурор върху дейността на прокурорите. Второ, да се намали мандата на главния прокурор от 7 на 5 години и да се намали и мандата на членовете на Висшия съдебен съвет от 5 на 3 години. Да има явно гласуване, да се намали и парламентарната квота във Висшия съдебен съвет от 11 на 7 членове, да се въведе и новата длъжност заместник главен прокурор за борба с корупцията, а 2 колеги във Висшия съдебен съвет, едната да бъде на съдиите и едната на прокурорите и следователите. Обжалваемост на всички административни актове по съдебен ред. Това трябва да стане с изменение на член 120 от Конституцията, което ще позволи да се обжалват неадекватните решения на институциите. Тези 7 предложения бяха раздадени и на хората, които пристигнаха тук, за да чуят отново исканията на инициатива Правосъдие за всеки. И също така на хората, които минаваха от тук, за да разберат всъщност каква е идеята на протестите, които започнаха от миналата сряда. Тази вечер, както и ти каза в самото начало, към протеста за съдебна реформа ще се присъединят и природозащитници. Те пък всъщност протестират срещу незаконната сеч. Идеята на двата протеста е да се срещнат пред Народното събрание. Това ще стане около 19:30. Всъщност и двата протеста имат една и съща цел – промените в Конституцията, които се правят, да бъдат тези, които да гарантират нашите права. Това е. Тук протестът пред Съдебната палата продължава. Той ще тръгне по своя път, покрай Министерски съвет и ще отиде до Народното събрание, където, както ви казах, ще се засече и с природозащитниците. Благодаря. Миглена Георгиева наживо от протеста в столицата. Винетките на съд, възможно ли е? Отговорът само след малко в новините и още. Повече от 1/4 от българите няма да могат да отделят никакви пари за коледните празници. Дни преди Коледа, бум на обири на църкви. За над 1/4 от българите Коледа ще бъде невъзможна. Това сочи изследване, направено от синдиката Подкрепа. Проучването обхваща домакинства от цялата страна, като са анкетирани работещи във всички сфери. С още по темата в студиото сега е репортерът ни Милена Енчева. Здравей, Милена. Здравейте. За съжаление, равносметката, която си правят синдикатите, съвсем не е оптимистична.
25% от българите няма да могат да отделят почти никакви допълнителни средства за Коледа. Малка част от тях, а именно 12%, ще могат да отделят сума до 20 лева, която едва ли ще може да стигне за прилична вечеря. За другите предстоящи празници все още както всеки обикновен ден, ще прекарат като всеки обикновен ден от календара. Около 60% са склонни да отделят максимум между 20 и 100 лева. А едва 15% са тези, които ще могат да похарчат над 100 лева. За да си осигури прилични празници, един от всеки 5 българи ще вземе кредит. Не всички ще разчитат на банки, разбира се. Има и такива, които ще потърсят помощ от приятел. Как ще изглежда Коледата за едно средно статистическо семейство? Проверихме в следващия репортаж. В дома на семейство Найденови ни посреща Любомира, майка на 2 деца. Съпругът й работи зад граница, за да осигури на любимите си създания спокойни празници. Дни преди Коледа решава да пресметне месечните си разходи. След като тегли чертата, преценява, че празниците ще са по-скоро скромни. Трудно е, като си има предвид, че се отопляваме на ток. Плащаме много пари за отопление. И отделно сметката е по-висока. Като включим и разходите, като включим и подаръците, то парите свършват. Не много празнична атмосфера цари и на близкия пазар. Търговците не вещаят силна година. Нали виждате колко е празно по принцип по пазара? Това не би трябвало да е така по това време на годината, така че... Какво да ви кажа? Явно българите просто вече нямат особено много пари или най-малкото тези, които идват по пазарите. Според синдикатите, средно на семейство за коледната трапеза трябват около 100 лева. Това обаче е трудно постижимо при среден месечен доход на човек от 420 лева. И като казахме, че 14 лева на човек е дневната дажба за оцеляване, за да могат да отделят за Коледа, тези хора ще трябва 7 дена преди това или след това да не консумират нищо. За празниците 1/5 от българите ще прибегнат до кредит. Експерти обаче съветват да сме по-внимателни, защото по това време на годината често се харчи неразумно. Потребителите трябва да преценят този кредит в момента с неговото оскъпяване, с всички свързани с него разходи, как ще бъде връщан и как ще се отрази това връщане на семейния им бюджет. Любомира не сме и да помисли за кредит, защото вече изплаща такъв. С парите изпратила мъжа си в Германия. Според нея все повече семейства ще избират пътя на емигранта. Затова съветва управляващите. Да се замислят за демографската криза и за социалната политика. А по данни на Евростат, над 1 милион българи живеят под линията на бедност и не могат да си осигурят необходимия минимален прием на калории на ден. И на финала ето още малко данни от направеното проучване на синдикати. Очакванията на по-голямата част от българите за 2016 година са крайно песимистично настроени. 40% от българите смятат, че финансовото им положение няма да се подобри в следващата година. А 20% дори са на мнение, че ще става по-зле. Най-песимистично настроени са възрастните хора. И все пак има около 40%, които смятат, че живота им ще се подобри. Да се надяваме това да е така за всеки един от нас. Благодаря, Милена Енчева, с една тъжна предпразнична равносметка. Нови правила за работа на спешните отделения и центровете за спешна помощ. Пациентите ще чакат линейка между 8 минути и 2 часа в зависимост от състоянието им. Въвежда се и нов ред за прием и консултация в спешните отделения. Още за промените ще разберем от репортера ни Алеша Шаламанов. Добър вечер. Здравейте от спешното отделение на столичната болница Света Анна. Всяка година тук преминават около 30 000 пациенти. Едва 10% от тях обаче са наистина спешни. Според новите правила, подобно на центровете за спешна медицинска помощ и в спешните отделения се въвежда така наречения триаж или преценка за състоянието на пациента. От него ще зависи колко време ще чака той за преглед и консултация. Ето и подробностите. Спешните отделения в цялата страна трябва да изградят пунктове за преценка на спешността. Хората в стабилно състояние ще се обозначават в зелено и ще чакат до 2 часа. Тези, които са по-нестабилни, ще се преглеждат до 30 минути, а критичните пациенти ще постъпват веднага в шокова зала. Българина трябва да се научи, че ще бъде разпитван, за да може правилно да бъдат взимани решения за нивото на неговата спешност. В противен случай
изпреварва този, който е най-арогантен и който е най-нахален, а не този, който има нужда от нас. Според лекарите, новите правила ще подобрят качеството на услугата. Промени ще има и в центровете за спешна помощ. Състоянието на пациента ще се определя с интервю при обаждане на 112. Линейката ще стига до 2 часа при пациент в стабилно състояние, до 20 минути при нуждаещ се в по-тежко и за 8 при пациенти в критично състояние. Стандарта не е механизъм, с който търсим наказание на лекарите или на екипите на спешна помощ, а механизъм, по който търсим подобряване на дейността. Новите правила ще затруднят спешните центрове в по-бедните и обезлюдени региони на страната. В Силистра желащи да работят в спешния център няма. Мога да кажа с чиста съвест, че сме екип и половина, фелдшерски екип и лекарски екип на разположение за 3 общини и град Силистра. Разбитите пътища и липсата на табели с имената на улиците създават трудности при намирането на спешните пациенти в региона. Надеждите на медиците са, че стандартът ще привлече млади кадри в спешните центрове. Ще въведе сериозен ред в работата ни, ще подобри условията ни на труд и ще направи много по-лесно да работиш в спешна медицина. Промените влизат в сила след обнародването им в Държавен вестник. Спешните отделения и спешните центрове в цялата страна имат срок до септември следващата година да се подготвят за въвеждането на новите правила. Благодаря, Леша Шаламанов, за новите правила за работа на спешните отделения. 3 пловдивчани ще атакуват новите винетни стикери в съда. Причината за това е, че според тях от Агенция Пътна инфраструктура не са спазили срока за обнародване в Държавен вестник на графичния дизайн на стикерите. Новината идва след като новите стикери вече се продават свободно в търговската мрежа. Хората, които възнамеряват да атакуват новите винетки в съда, е Антон Дончев. Той и още 2 пловдивчани са подготвили документите до Върховния административен съд. Попаднахме на една статика, че винетките са незаконни, понеже не са обнародвани в Държавен вестник. Решихме да подадем сигнал до омбудсмана на Република България да направи проверка и съответно да излезе със становище. Във Видин, недоволни от новите цени на винетните стикери, посрещнаха омбудсмана Майя Манолова, която днес проведе своя приемна с граждани от региона. Недоволните шофьори там също се организират да атакуват новите винетки в съда. Имаме явно нарушение на закона. Тоест, в момента се предлага продукт на пазара, който според нас не е законен. Омбудсманът Манолова коментира, че едва ли исканията на протестиращите ще издържат в съдебна зала. За съжаление, трябва да кажа, че моето мнение като юрист е, че това не може да служи като основание за обявяване на незаконност на новите винетки или по-точно на новите цени на винетките. Организаторите на протестите смятат, че хората масово няма да си купуват винетки, а протестите ще продължат. Застраховката гражданска отговорност вече ще може да се сключва онлайн без електронен подпис. Това реши парламентът с приемането на второ четене разпоредби от новия кодекс за застраховането. Застрахователен договор може да бъде сключен от разстояние по един от следните начини. В електронна форма, подписана с квалифицирани електронни подписи, на хартиен носител с саморъчни подписи на страните или чрез сайт в интернет, записаха депутатите. Гаранционният фонд ще изпраща списък с автомобилите, които нямат валидна гражданска отговорност и МВР ще заличава тези автомобили служебно, каза пред журналисти и депутатът от ГЕРБ Делян Добрев. Все още не е ясно обаче как след плащане на застраховката на автомобилите ще бъде връщана регистрацията. Централните ни новини във вторник вечер продължават. Ще ви покажем още. Колко лекари напускат страната ни всяка година, за да се реализират зад граница? И как приема печалбата си най-новият тото-милионер у нас? И това са пари, които са паднали от Господ. Може да съм желала, може да съм искала, но толкова много не съм искала. България и Турция планират съвместни операции във връзка с трафика на хора. Стана ясно след среща между министър-председателите на двете държави. Бойко Борисов и Ахмед Давутоглу, турският премиер, е на еднодневно работно посещение в страната ни. Давутоглу благодари на българския си колега за това, че е защитил позицията на Турция пред Европейския съюз за разрешаване на емигрантския проблем.
България е врата на Турция за Европейския съюз. Един от най-важните въпроси е човешката трагедия и проблемът с мигрантите от Сирия. Нашето желание е те да останат в Сирия, но за съжаление там има един варварски режим, който принуждава хората да напускат страната. На свой ред Борисов отново благодари за намаляването на миграционния натиск към страната ни. Двете държави планират съвместни операции по залавянето на нелегални мигранти и трафиканти на хора. Има лица, които получават огромни пари и се замогват на фона на тази човешка трагедия. С колегата Давутоглу пред целия Европейски съвет поехме ангажимент да дадем пример как ще се разправиме с тези хора и затова се надявам в скоро време нашите служби да покажат тези видими резултати. Борисов изрази задоволство, че Европейският съюз е приел позицията му да подкрепи финансово Турция, на чиято територия има над 2 милиона и 500 хиляди бежанци. Над 60 хиляди бебета са се родили в бежанските лагери в Турция тази година. Граждани на кого са те? По време на визитата е обсъдено възраждането на идеята за доставка на азерски газ чрез интерконекторна връзка с Турция. Очаква се още през следващата седмица въпросът да бъде обсъден на тристранна среща с гръцкия премиер Алексис Ципрас в Брюксел. Така България ще може да получава газ от различни източници, подчерта българския премиер. Борисов и Давутоглу изразиха още надежда, че Турция ще стопли отношенията си с Москва. С протести беше посрещнат турския премиер в София. Още преди обед привърженици на Атака излязоха пред сградата на БНБ, където изразиха недоволството си от официалната визита. Не на Турция в Европейския съюз, заявиха протестиращите. Тази вечер се провежда още един протест на националисти срещу посещението на Давутоглу. Организаторите от ВМРО изпратиха писмо, в което се настоява България в лицето на премиера Бойко Борисов, президента Росен Плевнелиев и председателя на Народното събрание Цецка Цачева да не заявяват каквато и да било подкрепа за продължаване на преговорите за членство на Турция в Европейския съюз. Според патриотите, за да се защити Европейският съюз, трябва да постави в изолация южната ни съседка, която според тях съдейства на Ислямска държава и саботира общите международни усилия срещу джихадистите. Причината да сме тук е, че България иска да я направят турски вилает, а пък ние не сме съгласни. Всичките истински българи трябва да са тук и в момента трябваше да има протести в цялата страна, не само в София. Значи има хора, които могат когато искат да затварят каквото искат. Ние обаче не можем да затворим и то в името на България. Смятам, че е дошло време разделно. Най-накрая българското правителство да се определи на чия страна ще застане. На страната на агресора Турция, Съединените щати и НАТО, или на страната на Русия, която единствената се бори срещу ислямска държава. Искаме да подкрепиме мнението на българския народ. А българския народ е точно това, че турската политика, която се води в момента, дори и техните партньори от НАТО са против това, което извършиха преди известно време с свалянето на турския самолет. Анализ за визитата на турския премиер Давутоглу можете да чуете в предаването «Акцент» в 19:30. Събеседник на Валерия Касиян ще бъде лидерът на българската пролет Велизар Енчев. Всички обществени училища в района на Лос-Анджелис бяха затворени заради заплаха от бомба. От полицията в града съобщиха, че е получено предупреждение по електронна поща, в което се споменава за заложена бомба. Не е посочено конкретно училище или срещу кого е насочено потенциалното нападение, но от съображение за сигурност всички учебни заведения са решили да затворят врати. Сапьори претърсват училищата за взривни устройства. Калифорнийският окръг Лос-Анджелис е вторият по големина в Съединените щати, отбелязва Associated Press. Повече от 640 хиляди деца и тинейджери са записани в над 1000 учебни заведения в тази териториална единица. Нов арест в Париж във връзка с атентатите от 13 ноември. Полицията във френската столица задържа мъж, за който се смята, че има общо с серията от нападения, в които бяха убити 130 души на няколко места в града. Мъжът е на 29 години и е планирал да пътува към Сирия, съобщават френските медии. Около 2700 обиска са извършили властите от черния петък 13 насам, а 360 души в момента са под домашен арест в цяла Франция. Полицията също така е задържала двама души, мъж и жена, в северната част на страната, тъй като има съмнение, че те са снабдявали с оръжие Амеди Колибали. Припомням, че той откри стрелба на 9 януари в супермаркет, само 2 дни след нападението в сатиричното издание Шарли Ебдо.
Европа в нов опит за приемане на мерки спрямо имигрантите. На заседанието си в Страсбург евродепутатите обсъдиха днес създаването на Европейска агенция за гранична и брегова охрана, която да пази външните граници на Стария континент и да предотвратява кризи. Предложението цели да надгради вече съществуващата Frontex, чието правомощия са ограничени до това да координира контрола по външните граници на Шенген. Новата агенция ще може да изпраща допълнителна охрана по границата на дадена държава, без да има нужда от съгласието на засегнатата страна. Предвижда се агенцията да има резерв от поне 1500 гранични служители. Отделно Европейската комисия предложи 28-те страни членки на Съюза да приемат доброволно бежанци от Сирия, както и икономически мигранти от страните от Близки изток и Северна Африка. Предложението се отнася за хората, които в момента са настанени в бежанските лагери на Турция. Борбата с тероризма, конфликта в Сирия и кризата в Украйна бяха ключовите теми на провелата се днес среща между първите дипломати на Русия и Съединените щати – Сергей Лавров и Джон Кери. Разговорите продължиха около 3 часа и се проведоха при закрита врата. Изявление след тях нямаше, но според руски медии разногласията между Москва и Вашингтон за Сирия остават. Преди малко Кери беше приет в Кремъл от руския президент Владимир Путин. Съединените щати и Русия са на различно мнение за механизмите на политическия преход, който да доведе до спиране на войната в Сирия, както и за военния подход в битката с Ислямска държава. Според Москва, терористите не трябва да се делят на добри и лоши, а борбата с тероризма трябва да е съгласно нормите на международното право и на решенията на Съвета за сигурност на ООН. Нашите президенти през последните месеци няколко пъти обсъдиха проблеми, свързани с необходимостта от по-ефективна борба с тероризма. И остават въпроси, които днес ние трябва да обсъдим в контекста на по-нататъчната работа за Сирия. И безусловно проблемите с тероризма са много по-обхватни от просто сирийската проблематика. Защото Ислямска държава е активна в Ирак, но пуска корени и в Либия, а има дейност и в Йемен, и в Афганистан. Кери пък изтъкна, че визитата му в Москва е добра възможност двете страни да намерят някакви допирни точки за Сирия и Украйна. Относно Ислямска държава, Русия и Съединените щати са съгласни, че това е заплаха за всички, за всяка страна. Това е несъмнено. Това са най-лошите терористи. Атакуват културата и историята, атакуват достоинството и не оставят никакъв избор на цивилизованите нации, освен да се обединят и да ги отблъснат. И завърши изказването си на руски. По-късно американският държавен секретар се разходи по пешеходната търговска улица Стария Арбат в Москва. Според агенция РИА Новости той си е купил сувенири за 35 000 рубли или $500, сред които матрьошка, украшения от кехлибар и парцарени кукли в руски народни носии. Световно известното сопрано Монсерат Кабае осъден е на 6 месеца затвор за укриване на данъци и ощетяване на държавната хазна от съд в Барселона. 82-годишната оперна прима ще трябва да плати глоба в размер на почти 255 000 евро. Присъдата е в резултат на споразумение с прокуратурата, след като легендарната певица е признала, че е укрила данъци за над $500 000 евро. Обвинението беше повдигнато през април миналата година. По данните на следствието, оперната певица е скрила в Андора получените хонорари и за тях не е платила данъци в Испания. Оперната прима не присъства на заседанието на съда заради влошено здравословно състояние. Тя е дала показания чрез видеоконферентна връзка от дома си. Отново у нас хирурзите изместиха специалистите анестезиолози по реализация в чужбина. Тенденцията се наблюдава от Българския лекарски съюз, които издават сертификатите на желаящите да се реализират зад граница. Днес бяха връчени едногодишни стипендии на над 60 млади лекари, а целта е специалистите да останат да работят в България. Всяка година над 500 медици напускат страната и предпочитат да лекуват в Германия, Англия, Ирландия и Франция. По данни на Българския лекарски съюз, най-много, над 30 тази година, са хирурзите, които си отиват. Само 5 месеца остават на младия хирург, доктор Иво Живков, да приключи специализацията си, а отскоро и докторант. Казва, че в чужбина условията са много добри, а заплащането в пъти по-голямо. Мога да ви кажа каква е разликата, която на мен са ми отправяли като оферта. 20 пъти. 20 пъти. Наскоро колега на доктор Живков напуснал клиниката в Първа градска болница в столицата. Избрал Германия.
За младия лекар не всичко е пари. Условията, в които работиш, колектива, в който работиш, сутрин да отидеш с желание на работа, това също е изключително важно. За втора поредна година доктор Живков е сред младите лекари, които една година ще получават по 400 лева месечна стипендия. Тази млада пианистка е всъщност специалист по инфекциозни болести във Военно-медицинска академия. Доктор Радина Андонова е сред избраните стипендианти, а парите ще използва, за да продължи да се развива. Бих искала да си купя още няколко неща, които биха ми били от помощ за докторантурата, защото за момента все още се борим да получим средства и за това. По данни на Лекарския съюз, средната възраст на лекарите у нас са 54 години. Половината от медиците са пред пенсия. Даже с лекарите, които работят в пенсионна възраст, стигаме до 70%. Разбирате ли за какво става въпрос? Трябва да се обърнем към младите лекари, защото цяла Европа ги търси. Прогнозите са, че през 2020 година в Европейския съюз ще има недостиг на 1 милион медицински специалисти. Гръцки, румънски и български полицаи ще се грижат за реда в Банско. Смесените патрули ще останат в курорта до края на зимния сезон, а целта, освен контрол по опазване на реда, е да оказват помощ на сънародниците си при необходимост. Международните полицейски екипи за 6-та година ще работят съвместно. 10 български, 2 румънски и 2 гръцки полицаи ще патрулират както на пистите, така и по улиците в Банско. Румънците имат проблеми с комуникацията. Явно не всички говорят английски език и не се намират хора, които да показват къде да се настаняват, къде да се сложи колите, и аптеката, и медицинските, и другите услуги, които някой трябва да ги помага с превеждането. Загубени документи, проблеми с паркиране на автомобили или разрешаване на спорове след инциденти са други предизвикателства, с които местните и чужди полицаи се сблъскват в курорта. Наличието на чужди полицейски служители създава респект у туристите, у чуждите туристи и най-вече при осъществяването на комуникацията, при разясняването на българското законодателство и при налагането на административните санкции. Засилените мерки за сигурност обаче нямат особен смисъл сред някои от туристите. Според други ще помогнат за реда в курорта. Лично според мен не. Защо? Няма смисъл, не знам, спокойно е. Така като види чуж полицай, вече по съвсем друго ще вземе да мисли по-европейски. Много карат пияни вече едно време, спират, напиват се, качват се в колите, нямат респект от полицията и си карат кой как си иска. Така че хубаво е да има чужди полицаи, които да има малко респект. Съвместните патрули от гръцки, румънски и български полицаи ще останат в Банско до месец март, когато е и краят на зимния туристически сезон. Бум на обири на църкви. Парите от даренията на църквата в Сопот са откраднати вчера. Разбити са били 3 кутии с дарения и не се знае каква е откраднатата сума. В село Дюляно, община Бяла, престъпници щупили прозореца на храма и освен 37 лева взели още икона и църковни свещи. 135 лева са откраднати от църква в авренското село Болярци. Репортаж на кореспондентите ни във Варна. Крадците дошли подготвени за влизане в злом в малката църквичка, строена преди 10 години с дарения на местните. Прилича на някаква щангичка, защото тук има вдлъбнатина в летвата, което означава, че има упражнен натиск. След като не успяват да разбият входната врата, бандитите чупят това стъкло и влизат в храма. Задигат свещи, една икона и около 40 лева оборотни пари. Предполага се, че са момчета от съседното село. Същата вечер са били тук с 3-4 автомобила. Горе-надолу са движили, форсират газ и това е. Попинали, казвам. Най-вероятно. Често ли стават такива неща в селото? От време на време. Има други кражби, които кои открити, кои не, но са битови, докато в храма посягат за първи път. Мълвата за случилото се бързо обиколи селото и вся страх сред хората. Краде се меме и краде се от затвора, излизат и пак. Вечер вярвай се заключвам. Рекох, дай си Господ там да мине, ко ще ми да ми рити на вратата и ще ми изкърти. Много лошо е. В случая говорим за посегателството върху храма, но като цяло самата кражба си е грях.
той вече сам си носи кръста за това нещо и вече Господ ще го съди. Без значение дали съдебните органи ще го осъдят или дали ще го намерят въобще. Същата вечер, след като разбили 3 врати, обирджии нахули в пощенския клон на Дюлино, задигнали лотарийни билети и стотинките от бюрото. Най-новият тото-милионер у нас, Гинка Иванова, се двоумила дали да потърси печалбата си. Пенсионерката от Смядово спечели джакпота от 4 милиона и 200 хиляди лева от спортния тотализатор. Гинка Иванова още не може да повярва, че е спечелила огромната сума. Жената е играела редовно с тотализатора от 35 години. 9 любимото ми число, 15 рождената дата на дъщеря ми, 23 на правнучка ми. И другите, 2 така произволно ги написах. 27, 29, викам то. Дай, викам, пиши ги тез. И отдолу пак написах Жокер. Викам, пиши 11, че много често, викам, излиза. Двамата със съпруга си взимат малки пенсии, спестявали за ремонт на къщата. Гинка все се надявала да спечели от тотото. Това са пари, които са паднали от Господ. Може да съм желала, може да съм искала, но толкова много не съм искала. Казвам си, не съм искала. Когато джакпота на 649 стигнеше до 100, 150, там най-много до 200, викам, тази сума ме удовлетворява. Че е тото милионер, жената разбрала на Никол ден. Този ден забравила да се запише печелившите числа и ги дала съседка. Проверявайки фиша си вечерта, тя не могла да повярва, че е познала всички числа. Още има един топ, тук не мога да го чистя. Аз не вярвах. А тук бяхме на масата, не вярвах, че ще печели. Тото не играе, защото не съм късметлия. Късметлийката Гинка споделя, че е щастлива, но и много притеснена. Признава, че нощите й са безсънни. Викам, той са много пари. Много пари са. Цяла седмица валидоли, валериани, там един транзан. Според договора, който е подписала с тотализатора, тя няма да получи цялата сума наведнъж, а за период от 45 дни до 14 години. В зависимост от първата сума, която ще получи, ще реши какво дарение и на кого да направи. В малкото градче всички се радват на шанса на Гинка. Заслужават се. Мъже и като моя мъж беше зирач. Бащите им на войната са останали и сами, както ние се строихме тета и сами са строили цял живот, се мъчахме да постигнем нещо. Печалбата на Гинка от 4 милиона и 200 хиляди е почти равна на годишния бюджет на община Смядово. Бургас се отличи с поредна нова придобивка. В Морския град беше изградена пешеходна пътека по нова за страната технология. Пътната маркировка е триизмерна. Първата за Бургас и страната триизмерна пешеходна пътека е доставена от Германия и е дарение от голяма фирма. Новата маркировка беше постлана на един от най-натоварените пътни участъци по идея на общинската администрация след множество жалби на граждани вследствие на пътни инциденти. При внимателно подхождане към пешеходната пътека се забелязва ефекта за това, че създава представа, че е неравна. Това предполага водача да намали скоростта и при необходимост да даде предимство на пешеходеца. Идеята е да се види ефекта от една такава пътека и ако е положителен ефекта, при всички случаи да се предприемат мерки да поставим на други места. Пътеката е изработена от термопластичен материал и се лепи като лепенка. Тя е екологично чиста и без органични разтворители. Това е различно, тъй като е направено от специална материя, не се изтрива, не е ацетонова боя. Най-доволни от поставянето й се оказаха жителите, които живеят около скоростното пътно платно. Живея в този блок от около 30 години. Има 2 инвалида и един убит човек на тази пешеходна пътека. Никъде не виждам мигаща светлина. Имаше преди повдигнати лежащи полицаи, който до някъде възпрепятстваше бързите шофьори. Но в момента е скоростна писта. Повечето шофьори обаче не забелязаха 3D ефекта. Пешеходна пътека виждам. Не е ли по-различна от другите? Като цветно се по-различна, ама... Да, аз не виждам разлика. Пътека. Ако се окаже по-ефикасна от останалите маркировки за безопасност, от местната власт са в готовност да поставят още 3-измерни пътеки в града. Вековният дъб от Дунавския парк в Силистра победи в тази годишната класация на фондация Екообщност Дърво с корен 2015. Представителят на крайдунавския град е преборил над 70 дървета от цялата страна. Дъбът е засаден в парка от австрийски ландшафтни инженери още през 1910 година. Висок е 14 метра, обиколката на ствола му е над 1,20 см.
Короната му има диаметър 24 метра. Дървото си остава особена атракция за силистренци и гостите на града. Според специалистите, той е с добър здравен статус, без наранявания, хралупи, изгнили или изсъхнали части. Преди 2 години се извърши санитарно прочистване на сухите клони, което се извършва с разрешение на РИОС, защото от 2012 година дъбът е със статут на защитен обект по Закона за биологичното разнообразие. А според археолога, доцент доктор Георги Атанасов, точно под дъба се намира така дълго търсения дворец на Омуртаг. 50 години нагоре може, нали, да продължи неговия живот, сега се грижиме добре за него, а това всъщност ние го правиме, нали. Редовно се извършват огледи, ако има нещо, съответно ги отстраняваме на време нещата, за да може дървото още дълги години да е наш символ на града. Силата се пробуди след 10 години пауза. Повече от 5000 души в Лос-Анджелес гледаха дългоочакваната премиера на 7-я епизод от фантастичната сага Междузвездни войни. Лентата беше прожектирана едновременно в 3 емблематични киносалона. Китайският на булевард Холивуд, където през 1977 година беше показана първата серия на Междузвездни войни. Кино Долби, където традиционно протича церемонията на наградите Оскар, и кино Ел Капитан. Актьорите участвали и в този, и в предишни епизоди, сред които, разбира се, Харисън Форд, изиграл ролята на пилота Хан Соло, Марк Хамил, превъплатил се в Люк Скайуокър, и Кари Фишер, чиято героиня е принцеса Лея, избраха кино Долби. Там беше и главният създател на поредицата режисьорът Джордж Лукас, който призна, че никога не си е представил, че идеята му ще се разрасне до такъв мащаб. Премиерата на култовия филм в България е в петък. Емисията ни завърши. Благодарим ви, че сте с нас. Приятна вечер. В студиото вече е Светлин Йолчев със спортните новини, а след него Божана Филипова ще ни каже какво да очакваме от времето през следващите дни. Хубава вторник вечер и от мен. Дами и господа, добър вечер и с спортните новини. А група може и да не завърши. Тази мрачна прогноза направи в студиото на Спорт 7 Георги Иванов Гонзо. Спортният директор на Левски отговори и на нападките на собственика на Лудогорец Кирил Домусчиев с думите "Крадеца вика дръжте крадеца". Вижте емоционалното изказване на синия шеф, което не бяха пропуснати също Гриша Ганчев и Делян Пеевски. Смятам, че мутинските години отдавна минаха, за да някакви хора да се появяват и да изкарат отбора както си искат. Пак казвам, това не са отбори в селските групи, където някой е решил да излезе. Това са два от водещите отбора, Литекс, Левски, и хората чакат това дерби с интерес цяла България, и в един момент някой си от Ловеч решава, примерно, че матч няма да има. Така че ако не вземе футболния съюз мерки, пак казвам, ще стигне до там, че първенството няма да завърши. Георги Иванов отговори остро на собственика на Лудогорец Кирил Домусчиев. Боса на шампионите заплаши, че отборът му може да напусне първенството, ако подкрепата за Левски продължи, а Гонзо реагира така. Крадеца вика дръжте крадеца. Изненада ли те реакцията на собственика на Лудогорец? Аз не мога да разбера, когато двама се го мерят, третия къде са на Вира. Смятам, че Кирил Домусчиев така се изказа доста неподготвен. Спортният директор на Левски обяви, че клубът му е сам срещу всички и захвана темата с Гриша Ганчев. Да почват вече футболните президенти да почват да свират. Предлагам да свират те мачовете на отборите си. Георги, това не е от днес. Поприто с футболните президенти, които излизат и... Ето предложение. Вместо чужди съди, президентите да свират мачовете в дербите. Според мен ще го приемат това предложение. Аз съм убеден, че Гриша Ганчев, ако свирише мач, ще си изгони двамата футболисти от Ловеч. Чакай сега, Гриша Ганчев е в ЦСК, не е в... Не знаех. Така ли? В ЦСК не? Официално да. Добре. Аз не знам дали официално. Всички знаем, че Гриша Ганчев ръководи Литекс. Дайте сега не си говорим неща. Второто нещо, което за Литекс трябва да говорим. Може ли да има един и същи собствени два отбора, които играят в Купата на България? Доста са конфликтите на интереси, не е само. Нямаше как Гонзо да отмине и една от любимите си теми – ЦСК. За едно ще кажа, ЦСК е голям клуб и няма да се три, защото има много привърженици, които обичат клуба си. Може би, ако, пак казвам, без да обиждам нито Литекс, нито Лудогорец, ако тези отбори се закрият, след 6 месеца никой няма ги помни. Докато ЦСК пак ще бъде ЦСК, след 6 години дори да бъде в БИВ група. Кой стои зад Левски според Георги Иванов?
В последните месеци обаче има много атаки, че зад Левски реално стои някой друг. Най-вече се говори за депутат от ДПС Делян Пеевски. Откъде според теб идват тези атаки и на какво са базираните и с каква цел са? И дразнят ли те всъщност? Мен лично не ме дразна, защото първо аз Делян Пеевски никога не съм го виждал. Единствено по телевизията. Българският национал Иван Иванов вече не е футболист на Базел. Ръководството на швейцарския шампион обяви, че договора на защитника е прекратен по взаимно съгласие. Националният селекционер Ивайло Петев заяви, че смята да започне изграждането на нов отбор за предстоящите световни квалификации в битката за първите 2 места, съперници на България с отборите на Холандия, Франция, Швеция, Беларус и Люксембург. При всички положения ще се направи нов отбор, след като някои от футболисти вече са във възраст. Вниманието ни е вече към други играчи, това е напълно нормално, така да дадем шанс на по-млади момчета да играят и така ще процедираме. Според Ивайло Петев, евентуално изваждане на Литекс от тази група ще намали още повече качеството на първенството. Определено нивото ще падне още. След като няма Локо София, няма ЦСК и сега евентуално и Литекс, ако бъдат извадени, сами си обяснете какъв шампионат ще имаме. Петев е категоричен, че трябва да се даде шанс на доста повече българи в А група, за да може да има по-голям избор за националния отбор. Победителите в ежегодната анкета за спортист, отбор и спортист с увреждания на годината ще станат ясни на 22 декември 2015 година. 58-то издание на анкетата своя вод дадоха 158 спортни журналисти от 59 медии. Първото място при отборите ще бъде определено между Националния ансамбъл по художествена гимнастика и Мъжкия национален отбор по волейбол. Ето и челната десетка в класацията спортист на годината по азбучен ред. Антоанета Бонева, Боян Петров, Владимир Николов, Габриела Петрова, Габриела и Стефани Стоеви, Григор Димитров, Даниел Асенов, Ивет Лалова, Станилия Стаменова и Тайбей Осеин. В категорията спортист с увреждания първите 5 по азбучен ред са Гергана Баръмова, Даниела Тодорова, Елена Озунова, Ружди и Стела Енева. 5 финалисти в класацията треньор на годината са Ина Ананиева, Николай Бухолов, Пламен Константинов, Серафим Барсаков и Станимир Стоилов. Така се разделяме. От Божана Филипова ще научим какво време ни очаква. Аз ви желая спокойна вечер. Добър вечер. Това е прогнозата за времето. Утре сутринта температурите у нас ще са от -1 до +4 градуса. Денят ще започне с значителна облачност и усилване на вятъра. Преди обед слънцето ще се показва над югозападна България, а след обед облаците ще обхванат цялата страна. В Дунавската равнина и в предбалкана очакваме слаби валежи от дъжд и сняг, а в източните и в южните части слаб дъжд. Има условия за поледици по пътищата. Вятърът ще е свеж от север-североизток, а максималните температури ще са между 4 и 9 градуса. Утре над планините ще е облачно и ветровито. По високите части вятърът ще е силен от североизток. След обед в западна Стара планина ще превали сняг, а през нощта в Рила и в Пирин. Максималната температура на височина 2500 метра ще е около -4 градуса, а на 1500 метра около +3 градуса. В четвъртък времето у нас ще се задържи ветровито с разкъсана облачност, по-значителна над източните и южните райони. В петък, както и в събота, една след друга, бързо ще преминават облачни вълни. Повече облаци ще има над Добруджа, като валежи не се очакват. Дневните температури тогава ще са между 4 и 10 градуса. В неделя в низините ще има краткотрайни мъгли, а по планините ще е слънчево. Такова време ни очаква. Аз ви желая хубава вечер, а вие останете с нашата програма.